Албърт, този слон започна с дъжд, който не спря и втория манш. Как видяхме състоянието ти? Терена беше много специфичен, беше ми трудно да се приспособа първия манш, допуснах доста грешки, застанах с времето. Във втория манш вече знаех какво да правя, опитах се да дам всичко, но имаше 3-4 спасявания от моя страна. С риска, който поех, направих няколко грешки, които ми костваха време. Но въпреки всичко се радвам, защото започнах да имам напредък върху тези терени, които така или иначе преди години просто не може да запиша резултат. Така че днешния ден го смятам като една малка стъпка в правилната посока. Ти обаче продължаваш към Шладминг и след това световното първенство. Да, Шладминг следва след 2-3 дена. Смятам, че пистата ми подхожда, надявам се на добри условия, въпреки че отново очакваме дъжд. Но в крайна сметка това са ските, трябва да се приспособиме. Мисля, че имаме материал, с който можем да атакуваме и ще дам всичко от себе си, каквото стане. Аби, ти направи страхотна сензация в България, че ли още не си успял да усетиш нещата, не си успял да се зарадваш. Как протекоха дните след Мадона? Не успях толкова да отпразнувам и да се зарадвам след победата, защото януари е най-наситения месец за нас и като цяло няма време за почивка, само тренировки и състезания. Смятам, че когато се прибера в България ще отпразнуваме подобаващо, ще имаме и малко по-голяма почивка преди световното, да заредим батериите и да отидем с пълни сили и да дадем максимум от нас. Как се чувстваш в момента, физически, психически? Страхотна форма съм, забелязвам, че тази година имам страхотен напредък с това да карам с глава, да мисля докато карам, да поемам рискове там където трябва и там където не трябва всъщност не. И това ми помага да съм толкова редовно в финала, да записвам резултати. Може не винаги да са страхотни, но в крайна сметка и събирането на точки е важно. Така че въпреки всичко съм доволен как протича сезона. А победата мотивира ли те допълнително или откъсна малко близка след нея? Не, напротив, победата бих казал, че мотивира доста. Не ме отпусна толкова физически, колкото от една страна психически, на което смятам, че е добре за мен, защото падна една бариера в главата ми и знам, че съм постигнал дори до този момент достатъчно много и от тук нататък карам просто за удоволствие и давам всичко от себе си, каквото е писано това да става. Има ли промяна в отношението на останалите скиори от елите към тебе след тази победа или те отдавна бяха приели, че трябва да чакат и който кара? Интересното беше, че когато станах първи, никой не каза страхотно, това е уникално, беше късмет, ако щете, всички казаха, крайно време беше. На всички има ясно, карайки заедно на тренировки какво мога и наистина беше въпрос на време просто да се случи. Кажи няколко думи за трасето в Зообак на световното, познато ли ти е? Познато ми е, за съжаление до момента винаги сме карали на много лоши условия. Надявам се да стане по-студено, да имаме една истинска зима. Очаквах януари да е така, но се оказа, че януари е така най-топлия месец до момента. Надявам се да има добри условия и да спечели този, който всъщност направи най-хубаво спускане. Да не разчитаме на това кой номер ще изтегли. И това си пожелавам, да е честно състезание за всички. Поздрави семейството си след победата, къде са те сега? В България са, чакат ме, всеки път, когато карам са на екрана, стискат палци, както жена ми, така и малката. Подкрепят ме постоянно и със сигурност това ми помага да давам всичко от себе си. Сега след Kitzbühel, на къде поемате? Веднага ли тръгвате? Как ще тренирате? Днеска най-вероятно ще направим възстановяване, да може тялото вече да влезе в процес на възстановяване. И утре пътуваме към Шладминг, имаме една тренировка преди старта, състезание и след това се прибираме в България. Година е олимпийска година, ти вече си така олимпийски ветеран в нашия отбор. Какво си пожелаваш след като вече имаш подиум, трето място, имаш победа за световната купа, постигна горе-долу всички за български скиор? Първата олимпиада, която направих, въобще не бях готов. За втората бях готов, но малко не ми достигна. Пожелавам си за тази олимпиада